Като човек и като майка винаги съм вярвала, че майките носят инстинкт за децата си, какво да направят с тях и как да им помагат. Същото вярвам и за големите хора. Живота ме срещна с много и най-различни хора, с най-различни способности. С лекари, които промениха живота ми, с хора, мотиватори, които вдъхновиха пътя ми. И мога да кажа, че осъзнах за пореден път и си го повтарям. И днес, понеже аз работя с много деца, днес точно това казах на един ученик. Знаеш ли? Казва, че когато човек е здрав, има много мечти. Но когато не е здрав, има една мечта. Да бъде здрав. За жалост, това, което виждаме непрекъснато е, че поколението, което расте днес, по простата причина, че живеем вече в изменени условия на средата. Храним се по неправилния начин, не пием вода, т.е. нарушили сме някакви базови такива нужди на хората. Ние стигаме до съвсем сериозни, без да искаме, заболявания. Искам да, първо да представя човека, който ни вдъхнови за целия този път, който ни провокира през всичките тези години и повярва в нас. Той идва не за първи път в Търново. Тези, които ме познават, знаят, че се занимавам с Бахова терапия. И аз много го уважавам, защото той беше първият мой учител по пътя на здравето. Доктор Господинов. В момента той е човека, който е един от хората, които вдъхновяват не само тук Търново, вдъхновяват цяла България, за да направим наистина много сериозна реформа по отношение на здравето, провокирайки хората с думата профилактика. Провокирайки хората с това какво означава да се наблюдаваме, да знаем защо ни боли главата, защо скърца коляното и така нататък. Вторият човек, който искам да представя тази вечер, е момичето, което застана до мен преди, не знам вече, 7-8 години, не помня вече и аз колко, много години, цяла вечност е била до мен. Това е едно момиче, което преобърна живота си, което стана и в момента е невероятен терапевт, приложен кинезиолог, нутриционист, Наталия Родина. Искам да представя Цвети, която е един невероятен човек, лидер, който наистина тотално промени себе си по пътя на здравето и към момента тя е тук с хората си. Моля да вдигнете ръката. Да. От Павликени, от Горна Оряховица. Това предполагам са хората на Ани от Севлиево, да я представя нея с нейните хора. Човека, който тръгна още от самото начало с нас и продължава да върви и да води хора. Танчето, Искра. Това са хора, с които много дълги години продължаваме да, както казваш един приятел, да хлопаме менчето. Пък, който чул, който не е, ви предлагам сега да чуем Наталия, която прави едни невероятни лекции и тя ще го поговори за основите на здравето. Здравейте на всички! Първо, Вени, благодаря за комплимента, за момичето. Много се радвам и ще защитавам тази титла упорито. Добро утро! Много се радвам, че тази вечер ще си поговорим малко за нещата, които всички знаем, но пък е хубаво да си ги напомням. Забелязахте ли, че след 2020 година света се промени? Да, нали? Какво се промени тогава? Смениха се приоритетите. Излязоха съвсем различни неща на преден план. Изведнъж целият свят бе погълнат от един вирус и хората разбраха
Много важни неща. Започнаха да се насочват към хранене, към прием на вода. Изведнъж витамин D стана изключително важен. Да не говорим за цинка, да не говорим за другите витамини. Те все едно до тогава не съществуваха, нали? За имунна система се заговори. Всъщност, тогава се смениха приоритетите и дойде новата ера. Но знам, че много от вас са чували за ерата на Водолея, или по-скоро епохата на Водолея. Много учени, квантови физици, химици, хора, които се занимават с сериозна наука, го потвърждават и се убеждават в това всеки един ден, че ние наистина живеем в абсолютно ново време. Има показатели, като например резонанса на шума, който отчита електромагнитните вълни между Земята и ионосферата. И те са променени, те са много по-високи. Аз като приложен кинезиолог мога да ви кажа, че ние усещаме всичко това и всички тези вълни минават през нас, но ние не можем да ги пипнем, да ги видим и да ги осъзнаем. Демонстрацията ще оставя за после, защото няма да губим време. По-важното е, че везната се наклони в посока превенция. И хората разбраха едно много важно нещо. Все едно се събудиха. Тук идва мястото на думичката събуждане. Събудиха се и разбраха, че здравето не е всичко, но без него всичко е нищо. Изведнъж целият свят бе обзет от луд страх, ами сега, като се разболя, какво ще стане? Повечето хора, за съжаление, останаха така спящи. Не се събудиха. Но много от нас, които сме в тази зала, ние сме всички такива будни. А какво значи будни? Какво означава събуждане? Така. Изведнъж осъзнахме, че нашето здраве винаги, по всяко едно време, било приоритет. Просто защото природата така ни е устроила. Дойде наистина ново време, в което ние почнахме да ценим по друг начин тези неща. Разбира се, здравето не е всичко, но времето е ново и то означава да се обърнем към себе си. Да заобичаш себе си, да се отнесеш към себе си с любов, означава едно. Да се грижиш, нали? Аз няма да ви изпитвам просто. Означава да се грижиш за себе си. А грижата е процес. Любовта не е статична. Дойде време, в което ние, освен че трябва да се трансформираме и да живеем в съответствие с новите вибрации, с новото време, с новата природа, новите климатични условия, новите храни, дойде време не само да се регенерираме всяка вечер, каквото правят нашите клетки, а да еволюираме. Да качваме стъпалата нагоре. Защото виждате и малките деца, колко са напред. И тях един телефон да го разгледаят е за нула време. Докато едни възрастни хора му се чудят и ги изправят детето. Епохата е различна и хубавото е, че наистина повечето се обърнаха към профилактиката, т.е. ежедневната грижа за здравето. Това е процеса, който ние всъщност реално показваме на самите себе си, че се обичаме. Да се грижим за себе си. Но няма да си говорим за COVID тая вечер, за страшни болести, диагнози, защото всъщност всичко това са състояния. Днес, например, имах един такъв интересен случай, в който човек дойде с проблем с високо кръвно налягане. Нещата при него се оказаха, че са в следствие на проблем с едното хиляди. Втори случай имах също днес, доста интересен. Жена, която се мъчи от години с болки в рамото, се оказа, че проблема не е черния дроб. Черният дроб беше последица. Проблема се оказа в един двойно направен разрез, когато тя е родила двете си деца. 2 пъти със секция на едно и също място. Уникално. Това е природата. Тя е уникална. Там няма нищо излишно. Знаете,
науката е много млада, за да изучи природата и да стоим твърдо зад убеждението, че науката трябва да доказва нещо. Не, тя изучава природата и никъде не е стигнала в нейното изучаване. Няма да си говорим за болести, болешки и тем подобни неща. Всъщност, щом идва много време, е хубаво да се обърнем към добрите, стари, полезни практики, които, особено в България, имат много сериозна основа. Това е традиционната китайска медицина. Това, към което искам да се обърна. Една такава наистина добра практика е Китай. Особено, ако трябва да свържем нещата с историята. Традиционната китайска медицина е хилядолетна. Някой казва 5, някой казва 3. В действителност там нещата са така осмислени, че да са в съответствие и в хармония с природата. Науката тепърва доказва колко е силна природата и в момента в Китай има разработена политика по отношение на това как да се внедри тази народна медицина, която е работеща в ежедневието на хората. И хората да могат да ползват грамотно. Естествено, да бъдат създадени стандарти, с които тези билки и растения да могат да гарантирано да стигат в определено качество до всички нас. Особено по време на COVID, ние видяхме как в Китай направиха една цяла болница за 10 дни. Това е дисциплина, нали? Направиха най-различни реформи, но особено важното е, че там има един закон, който лично аз чето и ми направи много голямо впечатление. Това е закона за човека. Там събрала съм го в едно изречение. Всеки човек има право на живот, тяло и здраве. И ако някой му го отнеме, съответно ще бъде наказан. Следващото. Държавата възпитава своите граждани да бъдат самодисциплинирани. И казва така: вие трябва да се грижите за здравето, защото вашето здраве е ваша лична отговорност. Може да го правите по какъвто искате начин, но вашето здраве си е ваш проблем. Тук чухме ли нещо такова в България? Никой подобно нещо не каза. Казаха ни бийте си ваксини, казаха ни какви ли не дивоти там са си ни чували, какво ли не ни чуха ушите и резултатът какъв беше? Едни оплашени хора, които тичаха напред-назад. Аз никога няма да забравя как влезе 13 март 2020 година, когато обявиха локдаун. Две жени, които предния ден бяха при мен в кабинета и имаха час за следващата събота, ми се обадиха и ми казаха: ние няма да дойдем, защото ще нас заразиш. И аз почнах да се оглеждам, викам: бре, кога успях да го лепна по този COVID, в крайна сметка. Виждате ли какво е страха? А страха е отново къде? Вътре в нас. Та нека да видим добрите практики, да се получим от тях, да си вземем най-доброто, защото няма универсална рецепта за всички. Всеки, който каже, че едно нещо е панацея или уникална диета или перфектен метод или начин, той греши. Защото всяка една диета, всеки един препарат, той се развива, защото се развива и науката. Защото се развиваме и ние, защото света около нас вече е различен. Но ако ние стоим близо до природата, тогава нещата изглеждат по съвсем друг начин. В момента виждате първия учебник, той тук е преведен на български съответно. Това е първата енциклопедия по традиционна китайска медицина, датираща от преди 2500 години. Това е канонът за вътрешното на Жълтия император. 2500 години преди новата. Книга, която описва как ние да се грижим за себе си и какво е болест, дали има болести, какво означава здраве и как ние да го поддържаме. 2500 години преди новата ера, за да се научим ние днес в нашата нова ера как да се грижим за себе си, да живеем в хармония със света около нас. Там са казани няколко простички неща. Здравето е баланс. Ние си имаме добра профилактика, която укрепва нашето здраве. Съответно, това ни води до благополучие в живота.
Нито един болен човек не е щастлив. Нали така ли? Нали? Какво е казал доктор Бак за щастие? Здраве. Здравият човек е спокоен, щастлив. Ето, здравият човек е спокоен и щастлив човек. И преди 2500 години в този сборник Жълтия император написва, че човекът е част от Вселената и всички нейни закономерности са въплотени в него. Каквото е отвън, това е вътре, каквото е горе, това е долу. Нали? Болестта идва, когато се наруши баланса между организма и средата на живот, а не нещо друго да ни връхлити. Тоест, ако организма не е стабилен, всичко ще ни връхлити. Нали? Няма да ни подмине нито един вирус, нито една бактерия, нито един патоген. Предотвратяването на заболяванията в зародиш, чрез възстановяване на хармонията между вътрешното и външното. След като света е нов, ние ще трябва наистина да се обърнем към новото старо. Към природата. И превенцията на здравето е по-добра от лечението на болести. Вижте, ние от какво сме изградени? Ние сме изградени от клетки. Нали така? Всеки си представя клетката като едно малко балонче, вътре с разни плуващи работи. И вътре в тези работи има постоянно движение. Ако се обърнете с микроскоп да разгледате клетките в човешкото тяло, ще видите Вселена. Ако вземете телескоп и погледнете към звездите, ще видите абсолютно също. И всичко това трябва да живее в хармония. Какво казва традиционната китайска медицина? Събрано в много прости правила, които ще ни помогнат днес и занапред да предаваме и на децата си, така че едно 4-годишно дете да може да ги постои и да ги разбере, как да се грижим за здравето си. Това е всъщност новото старо разбиране. Символа за безкрайност го познават всички, нали? Тук имаме една нула, една единичка и един ин-ян символ. Ключът на билярдни топки. Какво означава всяка една от тях? Ин-ян баланс. В нас казват на изток, че има енергия, жизнена енергия чи, която е съставена от две енергии – ин и ян. Двете енергии се въплащават една в друга и се трансформират една в друга. Едната е охлаждаща, изчистваща, другата е захранваща и даваща сили и енергия. И те непрекъснато се преливат една в друга. Чи е оптималната жизнена енергия. Какво значи това? Как се го обясня? Доктор Господинов веднъж беше казал. Какво означава да се здраве? Да се чувстваш добре. Да имаш настроение, да имаш сили, да имаш енергия, да ходиш, да се разхождаш, да ти е готино, да си прекараш времето с любимите хора и да си пълноценен на работното си място. Всъщност всичко, което е около теб и в теб, да ти е добре. Това е оптималната жизнена енергия. А какво означава тези чи органи? Това означава как ето тези две енергии са разпределени в нашите органи. Организма ни е едно цяло. Имаме две групи органи. Едните са съкровищниците на жизнената енергия чи, или така наречените ин-органи. Това са плътните ин-органи. Те са прели дробове, черен дроб, кой ще помага? Как сте по анатомия? Бъбреци, сърце. Това са плътните. Това са органите, които съхраняват нашата жизнена енергия. Там тя се запазва и се усилва даже. А ян органите са кухите органи. Там, всъщност това са работилниците на нашата жизнена енергия. Там нашата храна, примерно с мажно-чревния тракт, се преработва и ние оттам получаваме нужните съставки, за да напълним нашите клетки с енергия и те да живеят здрави и щастливи. Това никак не изглежда сложно. Да разбираме тялото си като едно цяло, като цялостна система от органи, които през цялото време работят в синхрон, защото няма как да се оставиш черния дроб, ако имаш проблеми, да отидеш на работа без него. Няма как да го оставим на ремонт. Че винаги ние трябва да разсъждаваме простичко. Ако аз съм добре, значи имам сили и енергия. Ако имам сили и енергия и добро настроение, значи аз съм добре и имам балансирана жизнена енергия чи. И
и съответно как нашите органи живеят в нас, преливайки си тази жизнена енергия. Ако този инь янг баланс се наруши, тогава вече няма да се чувстваме добре. До тук? Ясно ли? Добавим 4 скъпоценни камъка. Какво означават те? Това бяха трите основи на здравето. А тук вече си имаме 4 крайъгълни камъка, върху които стои нашето здраве. Колкото и да си говорим за енергия, за духовност и за всичко останало, ние имаме един скафандър. И този скафандър трябва да го обгрижим така, че да ни е комфортно в него. Тоест нашата душа да се чувства добре. Тези 4 крайъгълни камъка как изглеждат, за да имаме този баланс, който искаме. На първо място балансирано хранене. Какво значи балансирано хранене? Не да ядем закуска, обяд, вечеря и да имаме едно следобедно ядене. А наистина да се събудим и да внимаваме какво си слагаме в устички. И да разберем веднъж завинаги, че без да споменавам имена, защото няма смисъл, масовата супермаркетна храна е синтетична, токсична и просто вредна. И трябва наистина да се събудим и да си избираме с много любов това, което ще си слагаме в организмите, защото после ще ни излезе през носа. Съгласни? Това всички го знаем. Няма смисъл да го говорим. Другото важно нещо за балансираното хранене. Ще ви отворя една скобка. Освен, че ние имаме храносмилателни процеси, ние имаме 3 дренажни системи. Кръвоносна, лимфна и още една течност, която ни чиста. Жлъчни сокове. Така и тези жлъчни сокове, и тази кръв, и тази лимфа са течи. Като не пием вода, няма да стане работа. Така че пиенето на вода и всъщност водата се явява най-важният елемент от балансираното хранене. 30 до 40 мл, който иска и повече, разбира се, в денонощие на килограм. Умереното движение. Изберете си спорт, любим. Занимание. Движението трябва да е разнообразно, да е интересно, да е динамично и всеки ден да представлява за всеки един от вас голямото удоволствие. Защото тези 3 дренажни системи, които ни чистят, работят благодарение на нашата мускулатура. Особено лимфната система, за която слушаме и лимфодренажи, и какво ли не слушаме, тя седи 8 часа на стола и не мръдва. Няма да стане работата. Следващия камък. Регулярната почивка. Ако не се съобразяваме с този камък, простичко казано, запомнете го така. Който не умее да почива, не умее да работи. Защото човек се изтощава, като си ляга късно, като не си взема отпуска, като няма време за себе си. И четвъртия камък, разбира се, позитивната нагласа. Много банално звучи, всички да сме позитивни, да сме изкуствено ухилени, но това си е факт. Ако сутрин не се усмихнем на себе си и си кажем в огледалото колко много се обичам и се ценим, няма да стане. Нашето добро настроение идва отвътре навън. И тези са 4 крайъгълни камъка, за които ние трябва да се грижим. Всеки ден да се обърнем не повече от 30 минути внимание. Затова мислим какво ще ядем, колко вода ще пием, желателно топла и нагладно. Съответно да помислим къде ще направим минимум 10 000 крачки, кога ще си легнем. Важното е да си лягаме винаги по едно и също време. Ставайте когато искате. Но когато си лягате, трябва да организма да се научи, че изключва в едно и също време, за да може да тръгне детоксикация. И разбира се, да си поддържаме позитивното настроение с хубави, интересни неща и да се развиваме. Какво трябва за тези 4 правила? Дисциплина. Ама само дисциплина. Тоест сутрин първите 30 минути да обмислим какво ще правим със себе си и на ден през цялото време да се подсещаме. Аз днес пих ли вода, какво ядох, колко часа ядох, къде си почивах, колко си почивах и за какво си мисля. Най-важният въпрос. Тоест, любовта към себе да се изразява в простичко нещо. Да се събудим, да се задаваме въпрос. Аз добре ли съм? Хубаво ли ми е? Приятно ли ми е? Добре ли ми е? Връщам ви
за още малко на добрите практики. Вижте какво правят в Китай. Традиционната китайска медицина, освен че е известна с голямата си наука, с акупунктурните точки, с толкова много терапии идват от там, и гуаша, и мокса, и какво ли още не. Спортове, най-различни, ще ги наречем така общо казвам спортове. Няма да се впускаме в подробност. Там има клиники, които се лекуват с ароматерапия, с масаж. И това е работещо, и то ефективно работещо. Интересното е, че тук науката нищо не може да обясни, да докаже. Защото отново казвам, науката е млада и е създадена за това да изучава природата, а не побрага. Природата е това. Хората са измислили и се използват природните методи, за да ги вкарат в ежедневието на хората. Интересното е обаче, че тук държавата много активно участва в този процес. Защото Китай иска една здрава нация. И първо се замисля точно на този процес. Да създаде своята нация здрава. Знаете къде и достатъчно информация има в историята на Китай, как е вървял 60-те, 70-те и така нататък години. И в момента те са сила номер 1. Защото са се съсредоточени към себе си. Обичат се тези китайци. Ние кога ще се научим да се обичаме? Създадена е специална държавна организация за работа с природните съкровища на китайската държава. С всички билки, които са известни на традиционната китайска медицина, и те да бъдат официално вкарани в ежедневието на хората. Държавата препоръчва това нещо със закон. Разбира се, компанията е изключително под надзора на правителството и е много контролирана, защото здравето на всеки един човек е на първо място. От хилядите природни такива съкровища, като добър пример, има две в Китай, които заемат титлата национално съкровище или държавно богатство. В България имаме ли такова нещо? Нашата българска роза къде отива? А тя има толкова лечебна свойства. Няма такъв. Лавандулата, бъз, всичко. Няма да, мурсалски чай, колкото и ние имаме хиляди такива природни съкровища, които на кой му пука, в крайна сметка. Ако не ни запука на нас самите, няма да последваме добрия пример и съответно няма да имаме добри резултати със себе си. Двете растения, които са приели това, тази титла национално съкровище, са прашеца от масонски бор и бамбука, който е китайската манта. Открити са много отдавна и фигурират в китайската фармакопея, или това е всъщност официалната им лекарствена книга, като боровия прашец вече днес науката доказва, че съдържа над 260 съставки. И неговата прашинка е достатъчно малка, за да достигне до всяка една клетка в тялото. Тук всъщност се използва силата на природата. Това е храна и нищо повече. Но това е най-големия мултивитамин, мултиминерал, мултиензим и мулти всички хранителни вещества, които са нужни на клетката, просто защото природата го е измисля. Бамбука. Това е така наречената ин енергия. Той помага на нашите дренажни системи, но това не е да се разделяме с всички токсини и нашата сърдечно-съдова, лимфна система, черен дроб, жлъчен мехур, всъщност всички органи да работят нормално и това, което трябва да се изхвърли от тялото, да може да се изхвърли. И това са го видели отново в абсолютно естествена среда и процес, наблюдавайки мечето, което яде въпросния бамбук, че той е с абсолютно здрава сърдечно-съдова система. Съчетавайки двете хранички, получават така наречения инь-янь баланс. Но забележете, китайците не ги съчетават сега или преди 20 години. Това е традиционна китайска медицина. 5000 години, откакто датира. Държавата препоръчва по време на COVID. Освен, че казва, че здравето е лична отговорност, казва, грижете се за здравето си с природни средства. Пийте прашец и бамбук. Който иска. Не е задължително.
Но в крайна сметка това е грижа, да насочиш хората наистина да го правят. Какво бих казала аз в заключение? Да го направим заедно. Да вземем тези всички богатства, които имаме в природа и да ги съчетаем с тези простички 4 правила. И знаете ли колко ще сме здрави? И няма да има псориазис, няма да има букет от рози, каквито си харесате, няма да има отпадналост, бърнаут, депресия. Всъщност всичко ще бъде наред, защото ще бъде баланс. Избирайте това, което вземате за себе си. Аз лично давам този пример, защото съм видяла резултатите от него и съответно бих ви казала следното. В Китай е създадено национално движение за глобално здраве, зад което стои държавата и което се казва Нова ера. Там се казва простичко. Прекланяме се пред силата на природата, почитаме я като най-голямото богатство и интегрираме нейните ресурси в живота. Защото уважаваме и ценим човека, развиваме неговия потенциал и прославяме неговата душа. Помислете за себе си, обичайте себе си. Методи много, практики много. Няма универсално, но има такива, които са цялостни и могат да въздействат на всеки един човек. И разбира се, в този проект за здраве, той е под инициативата, икономическата инициатива на Китай, един пояс, един път. И идеята тук е наистина да се стигне до всеки един човек. Ето тази информация за 4 правилни камъка на здравето и за това, че със силата на природата ние можем да направим много за себе си и с личния си пример да направим много и за хората около себе си. Събудихте ли се? Здравето е просто. Обръщаме се към себе си, виждаме какво не ни е наред и ставаме добрия пример за другите. Добро утро! От днешната лекция може нищо друго да не запомните. Но ако от утре не започнем да ги правим и тези неща от тази вечер, значи нещо не сме направили както трябва. Защото ние знаем много. В кабинетите и с хората, с които общуваме, идват много хора, които казват: аз знам. Да, всички ги знаем правилата. Въпросът е какво правим на практика. И чантичките, видяхте ли си чантичките какво пише? Един пояс, един път, глобално здраве. Ей, за това го правим. Защото вярваме, че има държава, която го е направила като държавна политика. Има държава, която мисли в тази насока, залага на своето високо качество. И по този повод искам да поканя тук доктор Тодор Господинов, който да разкаже малко за визията на компанията, за развитието на китайския пазар, за развитие на българския пазар, защото той беше и наскоро в Китай и така може да ни каже от първа ръка. Здравейте, приятели! Много се радвам, че сме се събрали. Залата е пълна. Вървят нещата. Ето разбрахте, аз съм лекар по образование и не само по образование, практикуваш лекар повече от 30 години. И това е, да кажа, като мое призвание в живота. Още като бях на 5 години съм се появил там. Стаята се казва, че ставам доктор. На ние в семейството нямахме доктори. Това съм се го избрал, защото всъщност едно, че няма друго, какво да прави човек. Нали? Моята представа за медицината е точно така, хората да бъдат толкова добре обгрижени, че да се чувстват добре, да се чувстват, да живеят пълноценно. Понеже нали, стана дума тук лекцията на Наталия на много високо ниво, не знам в каква степен се схвана, но действително това са едни от най-модерните неща, които ги видяхме много простичко, семпо поднесени.
Понеже здравето не е просто, че няма човек симптоми и не е това, че аз съм си добре. Става дума, че съм работил в интензивно отделение. Голяма част от хората, които идваха там при нас, бяха няколко часа преди да дойдат при нас много добре. Просто работиха и отведнъж идваха в интензивно отделение. Смисълът тук е наистина да се подходи по един съвсем различен начин. Удивителното, че това е държавна компания, че това е държавна политика, а това е лице на държавата Китай. Аз съм имал удоволствие да се уча и на Запад, и на Изток, и всъщност едно от нещата, които може би 2012 тогава съм посетил най-старата юридична клиника в света в Индия. Според индийците цялото знание идва от Индия. Нали? В Китай имат само 40%. Те така се изказаха. Нали? Както и да е, 40% не е малко. В Китай хората го правят това много практично и това има закон за здравето, по закон трябва да се здрав. Това е една държава, която е специално наблюдавана от правителството. Имал съм честта, нали, аз съм много пъти в Китай до сега. Имал съм честта да разговарям с... защото си има там много шефове, нали, различни. Но един от, всъщност, да кажем, един от големите шефове, който всъщност това е стратегическа компания, тя е част от тяхното военно министерство, който е директно назначен от президента Си Цзинпин. Той е следващия човек, с който вече ще се срещаме, ще бъде Си Цзинпин. Били сме на рождения ден на компанията, това е национален празник. Това се излъчва, продължава цял ден и се излъчва по националната телевизия. И нали, ние излизахме там с български носи, 5-6 човека българи, играхме там ръченица и не излъчваха по канал едно, така че в Китай са много по-популярни, отколкото в България. Нали? Там изяхме в медиите, по улиците, като се движехме постоянно, наспираха да се правят снимки. Това са едни хора, които, как да кажа, в момента там се случва, все пак виждам, може би голяма част се спомняте, че социализма имаше и добри неща при нас. Просто се живееше спокойно. Живееше спокойно. Аз съм учил във Варна, там съм завършил медицина и се случва понякога се прибирам в 3 часа, минавам през центъра и съм спокоен. Заповядайте, дай на свободно място. И там това спокойствие го има. И сега бяхме през декември, малко по-късно имахме там някакви разходки нагоре-надолу. Спокойно. Спокойно всеки са притича да ти помогне, имаш нужда от нещо, учтиви, внимателни. Нали? Това е едно много, да кажа, естествено усещане. В някои хотели там, примерно, бих казал, в повечето върви тиха класическа музика. Понеже действително здравето, това е естественото състояние. Човек е себе си, когато е здрав. Човек като е ушашкан, той не знае кой е, не се знае име. Аз споменах съм в интензивно отделение, много често хората, които идват там, не се знаете имената, просто са толкова вече в някакво такова състояние на свръхнапрежение. Получавал съм най-различни такива. За какво сте тук? Тебе какво те интересува? Случайно съм доктора, който трябва да ти помогна. Или пък, защо сте тук? Боли ма сърцето. Викам ли къде боли? Той не знае къде е сърцето. Мисля се, защо? Искам да кажа, че хората не са адекватни. Нали? Имахме такъв израз, вариант Б, ветеринарна медицина. Смисъл, човека не ти казва нищо. Значи, го лекуваш така според, както при животните, те ни говорят. Това не е естественото нещо, човек да е в това състояние. И това, което Наталия каза, и трябва да бъдем будни, спокойни и да знаем, че най-естественото нещо е да бъдем здрави, т.е.
около нас също да има здрави хора. Това е много важно. Аз днеска превеждах там китайския печат. Не чета китайски, но става просто има хубави преводачи. И там се казва, най-добрият начин да бъде здрав е като се оградиш с здрави хора. Това е, между другото, една от причините да правим това нещо. Понеже, нали, като лекар, аз го преживях това нещо, аз ви го разкажа, това е политиката на компанията, това е мисленето. И се опитвам да го предам по естествен начин, за да ме разберете правилно. Ако вие сте седнали да кажем един лекар и стоите в един кабинет и постоянно идва някой пъшка и почва там, ред сълзи, ред сополи, знаете какво е тук, тежки, варят се едни такива документации, почват са там едни епикризи, едни неща, какво му казал този, какво му казал онзи. Преди време имах така една пациентка, аз викам, не е толкова страшно, викам, вие имате пълна възможност да сте напълно здрава, нали? Не е някакъв проблем. И тя толкова се вдъхнови, някак се изпадна в един такъв транс и не може да намери врата да се излезе. Така се нахили. Тук викам, оттам, как да кажа? Смятайте, хората, които ходят в болницата, по състояние са. Аз ви препоръчвам, ако не ми вярвате, разходете се тук в Търновската поликлиника. Просто така минете, вижте как се. Вижте страха в очите, нали? Какво се случва? Ами представете си, че у дома имате такъв човек. Хората не слушат това състояние. Те не чуват, не възприемат, такива са в някакъв ступор. И за жалост, едва ли не, тези диагнози там, които те се носят, като че ли са осъдени на смърт без право на обжалване. Няма такова нещо. Природата няма такова нещо. В смисъл, днес отново го среща там, защото това е в Китай, тяхното разбиране за нещата, че всъщност такива диагнози, като, да кажем, сега е доста популярно с тези миоми, нали, включително, да кажем, дори епилепсия и различни други диагнози, те казват, няма диагнози, има начин на живот. Ако човек е по цял ден не е буден, т.е. нещо му се казва, все пак вие го знаете, но да ви го каже лекар, някъде след 93-4 година и по-специално вече след 98 година и вече съвсем окончателно около 2000-та година, медицината в България, нали, ние тръгнахме по един немски образец, който много така се адаптира към нашите условия, влязаха в сила тези пътеки. Не знаете ли, вие всъщност лекари станаха търговци. Ти за да практикуваш медицина, ти не можеш да практикуваш, но ти трябва да си търговец. Публична тайна, защото това е западният модел. Примерно в Щатите, нали, той има пътеки. Сега един човек има диагноза, да кажем, такава тежка диагноза. Нали. Трябва да изкараш от този човек 250 000 $. Тоест целта не е човек да оздравее. Има и пари, които трябва да се изкарат. Аз напуснах някъде 2000-та година в болницата, понеже в един момент няма значение дали човека ще се подобри. Ами, нали, един вид, дали си предписал правилните лекарства, т.е. тези, с които работи болницата, дали е генериран правилният там стокооборот, въпреки че когато си ги назначават тези лекарства, извиждаш, че на никой не помагат. Но това стана. И ние всички сме в този филм. И когато отидете на лекар, просто трябва да имате предвид, че има много добросъвестни лекари навсякъде. Аз не искам да създаваме съмнения в лекарите, защото част от всичко това, което се случи в България, е да се урони престижа на лекарите.
после да се скарат с условията, примерно лекарите и медицинските сестри да са в непрекъснати войни, защото едните получават по-големи заплати, другите по-малки и там, нали... Аз съм свидетел на този процес, как се случи. Нашата най-голяма сила е да сме заедно и да всъщност да сме обединени около това да живеем добре. Понеже ако ние сме като клетките на едно тяло, ако представете си, че сте много здрав човек, обаче ме заболи пръста. И ме боли по-силничко, или ме заболи зъб. И сега какво става? Може ли да си вършите работата спокойно? Или просто да заболи глава. Не знам откъде, но някой ги боли глава. Понякога това може да се случи от една новина, нали? Звънят ви по телефона, така, и казват някаква красива новина, нали? И човек го заболява главата, нали? Някой дига кръвно, някой получават инфаркт. После се оказва, че този, който ви се обадил, е някакъв телефонен измамник. Имахме много случаи на такива хора, които се заминаха, след като получиха новини, които не бяха верни. Ние имаме психика, която всъщност, това е душата в човека, която според, да кажем, изтока, това е човека. Както Наталия се изрази, ние сме с този скафандър. Източният подход е да сме свързани, да се грижим и за други и да не интересува, все едно и съседите не са добре. Това споделяне на информация, ние не искаме да продаваме нещо. Ако ще продаваме нещо, е добър начин на живот, нали? Но това не се продава, това се показва. А вие, ако, примерно, има такъв, за лекарите има такъв израз, това е един руски лекар преди много години го е казал, ако след срещата с лекаря, нали, вие не се чувствате по-добре, просто срещате лекар. Нали? Това не е лекар. Това просто не е лекар. Понеже това е професия, която, като всяка друга, защото обществото има много професии, всяка професия е важна, за да съществува човешко общество, не трябва само лекари, но на изток лекарите са тези, които се грижат за здравето. Те се грижат да има повече здрави хора. Това е известно в Китай, нали? Лекарите там получават заплата, когато там хората около тях са здрави. И ако си лекар на императора, ако кихне императора, следващия, значи не се спраща работа. Това превентивно мислене, за жалост в България много е популярен този модел да чакаме. Чакаме и когато вече стане... Отиваме на лекар. Така, нали? И там чакаме нещо вълшебно и там почва вече тези пътеки почват. Нали? Сега тук се изследваш така, сега трябва това изследване, сега трябва това изследване, тук и ни пари, тук още и ни пари, тук сега трябва с операция. Сега наскоро един мой комшия, майка ми да е жива и здрава, тя на 82 са, на 83 ще направи, ми се обажда ония ден и каза, искам сега, нали, така един консулт да направим. Комшията вика, защото пък комшията е около 80 годишен и там те имат някаква странна семейна ситуация. Жена му не го пуска той да отиде се обчува, и живеем къща до къща. И той се обажда по телефон. Има някакъв проблем с, нали, тук изхода на храносмилателния тракт и ходил на лекар. Сега те му казали, не е хемороиден. Обаче човека получава някакво кървене. Предложили му изследване, съм потресен. Аз се влезе през носа, тук са мини, аз са 9 метра чат. И сега човека такъв, дали да се прави това изследване? И майка му казва, абсурд! Не трябва да правиш това изследване. И казва, моята диагноза. Тя не е лекар, да е списал се за мотигарско семейство. Че той... Заповядай! Има стол, да тук искаш лапата отпред седи. Къде искаш да се стресни и спре да ми
и се използва горния етаж, да стане пион в една месомелачка. Аз ви казвам, 2000-та година мен са ми казвали, примерно вие си представите интензивно отделение, няколко души с инфаркт и ви бягате, тичате там, нещо там, спасявате човешки животи, нали? Въпросът е такъв. Няма време за документация. Въведоха и на такива много интересни неща. Всяка кардиограма, ще направите кардиограма, трябва да напишете 30-цифрен код, в който е ЕГН-то на сестрата, която в момента прави кардиограмата. Това са 4 сестри. Сега се представете, вие сте в някакъв екшън, как ти беше ЕГН-то си. И това е, как да кажа, за човек за кое да мисли. Аз ако мисля за ЕГН-то, няма да мисля за болно. Обаче, ако не ги напишете тези неща, не ги плащате. И може там много да се стараете. Просто това е западният модел, в който сме ние, и аз смятам, че той дойде за добро, понеже ние сме, човешката природа е ленива и човек преди години, като започнах, аз бях много ентусиазиран да давам такива здравни съвети, идват хората и аз почвам сега да говоря за ето като Наталия, да ще пият вода. Добре ли си? Една рецепта сега, тук не ме занимава с глупости. Викам тук, нали, нещо, малко движение. Една рецепта не ме занимава с глупости. Хората искаха бързото, да го кажем, решение на проблема. Като бързото решение понякога не е най-бързо. И дойде западната медицина с пълната си сила, за да нас събуди, че всъщност ние сме един древен народ, който не знаем как да се лекуваме, приятели. Докато стоим сега и си говорим, всички от нас имаме някакви вътрешни органи. Сега Наталия спомена черен дроб, аз не знам дали имаме други. Но този орган, примерно черният, работи през цялото време. Той детоксикира, няма да ви кажем колко хиляди там токсични вещества, понякога от въздуха, понякога от храната. Вие знаете ли за това? Интересувате ли се? Той си работи там. Сърцата ви работят също. Нали? Всичко това се работи много добре. Не е нужно да правим нищо специално. Нали, мен така ми го обясниха в Индия и това е разбирането и в Китай. Когато хората са спокойни и щастливи, те просто не се разболяват. И най-доброто лекарство е да човек да е в приятелска среда и да е спокоен. И сега тук вече идва въпроса, как да съм спокоен? Сега колко неща има на главата си, нали? Ами вижте, когато сме в добра среда, се получава по-лесно. Не, че е много лесно, но ние, българския народ, имаме някакъв такъв тип средищно място и имаме задачата да приемем източната мъдрост и да я преведем на западния свят. Защото в момента западният свят е... Аз имам брат, който 40 години живее в Германия. Всеки ден ми съобщава някакви такива Германия, нали? Смисъл, това е страна, която е стълба на Европа, просто е най-мощната икономика беше в един момент. Те са абсурдите. Сега един от доста високопоставените в момента в Германия, за него казват, той няма проблем да поеме нови ресори, за които не носи никаква отговорност. Няма проблем да поеме също така и нови министерства, в които не трябва да взема никакви решения. Стигна се до един абсурд, в който в момента има в Германия партия. Аз ви го казвам това, защото това е част от нашия свят. И знаете, че ние сме малка страна и Европа, тук Европейския съюз, все пак има доста сериозно влияние. Има една така нова партия, алтернатива за Германия. Те казват, че наистина ще поставят Германия, ще я върнат на старите така положения. И всъщност шефката на партията има семейство, всъщност тя е една друга жена от Шри-Ланка. Те двете имат 2 деца и те са за семейните ценности.
мъжете си това имат уравнението. По някакъв начин аз се обидих. Ние не сме излишни. Идеята е европейци. И трябва наистина да не се притесняваме от това, което сме, понеже ние имаме много по-добре запазени инстинкти. Смятам, че в България в момента все още едем най-добрата храна от цяла Европа. Защото там това, което се еде, нали... Още по-добре, ако тук все пак вие си имате някакви традиции, там се произвеждате храна, защото това пък е съвсем базисно нещо. Ние много разчитаме на всеки един от вас. Нали, да се погрижи за своето семейство. Ако чакате лекарите да се погрижат за семейството, иначе ще поканави работата. Нещата не са добре. Това са неща, които аз, защото нали, кабинета ми е в София, там непрекъснато идват хора, които са минали през всички лекари, накрая да ти при нас и ми разказват едни истории. И аз не искам да ги споделям с никой. Защото не е нормално това, нали, ситуация, в която човек да... Защото когато човек отива на лекар, той понякога се едно както при свещеник, ти отиваш да се довериш, нали, да се оставиш така, да си сигурен, че... И ако той си мисли сега, първи изкарвам се от тук, мисъл, не е добре. Ние не сме такива хора. Не е нормално, да го кажем, като народопсихологията. В момента това, което е в Китай, там е точно обратно. Там държавата в Китай стои зад хората, които искат да бъдат здрави. В момента тази държава, Китай, стои зад нас, стои зад вас. Тук идваха хора, които имаше уникално тържество тук, което организира Венета Стефанова преди няколко месеца. Това е шефа на Китайската асоциация по здравеопазване. Видя човека лично тук, толкова скромен. Сега, когато бяхме в Китай, те дойдоха да не изпратят на летището. Гледам куфъра, но го няма, куфъра беше доста тежък, защото много подаръци не дава. Гледам, той го наравил, чакай, човек. Искам да кажа много естествени, непринудени хора. И те са зад нас. Така че много важно е всеки един от вас да застане с няколко души. Това е модела, който ние възприехме. Семейният модел е човек да се грижи за семейството. Той е за няколко души. Както примерно виждам, когато се влия малка групичка, 4 човека. Знам, че Свети е дошла с няколко души. Смисълът е точно такъв. Един човек да има грижа за няколко души. Ние не можем да отговаряме за целия свят. На първо идея за себе си да отговаряме и за най-близките. И заедно е по-лесно. Аз се облепих много. И сега тук ме слагаш отпреди. Доктор Чулинов винаги е много приказлив и винаги така споделя много лични неща от неговата практика. Идеята беше да схванем основното. Основите на здравето, които за жалост трябваше да летим чак до Китай, за да си ги припомним. И неговата мечта, която всъщност мен ме вдъхнови преди години, е точно това общество от здрави хора. Да се създаде общество от здрави хора. И искам да ви кажа, че за толкова години аз вече го виждам. И затова искам тук да поканя на първо Цвети да разкаже откъде тръгна тя. Ние се познаваме, може би, преди COVID-а, преди 2019 година, мисля, че започнахме или 2020. С COVID-а ли почнахме, вече не помня и аз. Но така, тя доста промени. Първо да ви кажа, че е много трудно да се говори след Наталия, след доктор Господинов, но ще се опитам. Така, какво да ви споделя за себе си? Аз тези неща не ги спазвах. Изобщо и въобще. И никой не ми е говорил за тях. В момента съм на 39 години, никой не ми е говорил за тези неща, нито в къщи, нито в училище, нито в университета, нито приятелите сме си говорили, като сме излизали. И какво се случва?
реално, когато не ви говорят, не сте чували за тези неща и съответно не ги спазвате? Ами, разболявате се. Рано или късно. Така се случи и с мен. Моят проблем беше доста продължително време. Начало аз сама се диагностицирах и имам два варианта. Или класическата медицина, която я отхвърлих като вариант, или алтернативната медицина. Тогава се запознах с боровия прашец и памбука. И си реших проблема, паника, атаки и депресия. Много тежък, много сложен проблем. Продължително време страдах от това състояние. Доктор Господинов ме познал още от самото начало. Когато аз му се обадих, докторе, колко бях мъничка? Толкова нещо. Или толкова, не знам. Сега имам момченце на година и 7 месеца, може би колкото него бяхме. Страхлива, притеснена, оплашена, затворена. С годините обаче, имам поне свидетели на първия ред, нещата се промениха. Аз се промених. Станах един нов човек. Повечето хора си говорят за физически проблеми. Искам да ви кажа, че боровия прашец влияе на психиката, на психическите проблеми, на това човек да разгърне себе си, да стане една по-добра версия на себе си и всички неща, които са били скрити дълбоко вътре в нас, тъй като ние като малки деца сме много открити, много отворени към света, много търсещи, много искащи, но с времето, с начина на живот, с рамките, които ни слагат в училище, после рамките, които ни слага ежедневието, в семейството имаме рамки, в работата имаме рамки, в университета, ние ставаме все по-малички, все по-незначителни се чувстваме в собствения си живот. Боровия прашец променя това. Затова ще споделям винаги, когато имам възможност и искам да помогна на колкото се може повече хора да открият себе си, да бъдат доволни и щастливи от живота, който водят, да започнат да мечтаят и да правят добро. Защото това е нещото, което остава в нашия живот. Накрая, когато ние сме наистина накрая, спомняме какво сме правили, а не какво имаме. Дали сме имали коли, къщи. Спомняме сме какво сме правили, как сме се отнасяли към ближните си, как сме се отнасяли към самите себе си. И наистина здравето е в спокойствието, в спокойния начин на живот, който можете да имате. Като за начало, ако започнете с тези простички неща. Айде, с това ще приключа. Благодаря ви. Тръгна много плахо преди време, но имаше много сериозни неща при нея. Много сериозни проблеми има, да. Да. И съдбата ме срещна с Цвети. Аз обаче не бях толкова предприемчива от нея. Реших, че първо с паника атаките ще пробвам с класическата медицина. Много сбърках. Когато ме срещна съдбата с нея, ми се промени изцяло живота. Значи, след като почнах да дълги години, може би 2 или 3 вече, боровия прашец и бамбука употребявам. Най-големият ми проблем е автоимунно заболяване. Мога да кажа, че на 14 дни си поставям инжекции, приема го разредих на месец. Наистина е много варно заболяването. Стига се до инвалидизиране, но с нейна помощ, нейна подкрепа и последно карах много тежък бронхит. Тя също много ми помогна. И други странични разлики, вредни болешки. Мога да кажа, че и нямам тия проблеми. Вече благодаря. Да. Ели, искаш ли да споделиш? Дай камерата. Няма да натоварваме вечерта, просто няколко човека ще кажа. Здравейте, аз съм Елена. Днес нямах намерение да говоря и честно казвам няма да ви споделя мои резултати, макар че имам няколко такива и то доста големи, но за друг път, като дойде пак ще си говорим. Ще ви споделя един резултат на майка ми, която в момента на 79 години с 4 инсулта е. Доктора
и повечето хора вече знаят каква сериозна заболеваемост има. И в последствие вече с възрастта има гръбначно изкривяване и към момента е 100% инвалид. Аз съм нейн асистент. И всъщност какво се случи при нея? Преди около 3 години, когато ние започнахме да приемем продуктите, тя малко преди това се оказа, че има и тромби на няколко места в краката. Тогава беше COVID, прак с пари нямаше почти никъде. Слава Богу, че имахме познати, които ни подсигуряваха по някакъв начин. Оказа се, че никой не иска да идва и вкъщи да ги поставя, пак защото ги беше страх. Съответно, аз се научих да ги поставям, защото жената беше много зле. Даже буквално доктора ми каза, той от Търново, и ми каза, майка ти трябва да влезе в болница, нещата са много зле. Майка ми не иначе, тя каза, аз в болница няма да вляза, те там ще ме заразят 1000 болести и така. И наистина не влезе в болница. Така в рамките на 6-9 месеца, може би, т.е. през около 3 месеца аз си поставях тия инжекции, тъй като краката отичаха, беше зле. Когато заради мен започнахме да приемем продуктите, аз поръчах всичко почти. Бамбук, прашец, НАТО. Тя започна, по съвет на Цвети, започна да пие НАТО. До ден днешен майка ми няма, от тогава не се е налага да бием инжекции, няма подувания на краката, няма посинявания, зачервявания и така нататък. Слава Богу, тя няма вече проблеми с това. Нали, има си нормалните неща с възрастта, но даже това се беше оплашила лятото, есента, когато идваха делегацията от Китай. Аз като й казах, че пиете ли продукти, ще живеете до 108 години, тя каза, не, спирай ми ги, много ми, това не искам чак толкова. Тя наистина се чувства много добре и даже някой път викам, защо, нали, толкова хора си отиват пък аз, защото тя наистина се движи много трудно и това на нея е проблем, просто че не е същата. И казвам, не, спирай ми ги. И после, даже онзи ден ми свърши бамбука и тя каза, нямах обзеленото хапче. Викам, добре, ще заредим и така. Та това от мен. Благодаря. И аз благодаря. Знаете ли, слушах ги и искам да ви попитам, хареса ли ви да се говорим за болести? На мен вече не ми хареса. Определено вече не ми хареса. Това ме натварва. Доктор Господинов тук каза едно изречение, което не знам дали така възприехте. Когато в едно семейство има един болен, един е достатъчен, цялата семейна система се променя. Всичко се променя. Биохимията се променя не само в него. Енергетиката се променя на цялото семейство. Ние искаме или не искаме, влизаме в целия този, в цялата тази енергийна система и ние попиваме тази емоционално, защото преди една болест да слезе на физическо ниво, тя първо се заражда тук. В нашите мисли, в нашите модели на мислене, в нашите емоции. Затова искам да работим. Ето за това. Ето за това искам да работим за здрави хора, да останем здрави. Да правим простичките неща всеки ден по-малко. Когато ни е трудно, ето така да седнем, да изпием по един чай, да изпием по едно кафе и да си говорим за хубави неща. Защото ето това тук е много важно, последното. Не можем да бъдем позитивни, аз като психолог ще ви кажа, не можем да бъдем позитивни непрекъснато, защото и това е изчерпващо. Няма как да различаваме другите емоции. Но науката, нутрициология е доказала, че 50% от това ние да се разболеем, че е малко по-отгоре, се дължи на начина, по който ние възприемаме света и хората. Искам да ви провокирам с това, да си говорим за здраве, да останем здрави и да предадем здравето на нашите деца. Защото в Китай, това, което доктора не спомена, там имаме вече едно нетърпеливо детенце, още от съвсем малки те ги учат на хранителни навици. Как да се храним по правилния начин. Тук има вече хора специалисти по темата. И
Мили мои, здравословно хранене не означава балансирано хранене. Хубаво е на този въпрос да се отговорим всички и да потърсим информация. Добре, и за последно искам да поканя нашата гостенка от Севлиево, Ани, защото тя е в проекта така от много време, просто да каже няколко думи. Защо от Севлиево дойде тази вечер при нас? Аз винаги идвам. Аз идвам от 9 години и някак си не мога да не дойда. Аз съм Анита от Севлиево, всички ме познават. 9-та степен съм в проекта. От 2017-та мисля. Съм от самото начало. Даже си спомням как срещнах Венина Чифлика и тя беше се отказала и аз казах, как ще разкажеш, това е уникално. И тя тогава и тя ми се отказа. Да, аз не съм се подготвила, не знам всъщност какво да кажа. Много неща минаха. Искам само да ви кажа, че човек почне да пи прашеца, не може да го спре. Ние ставаме различни, ние качваме друго ниво. И тези, които не искат да вървят с нас, те отпадат автоматически от живота ни. Някак се става естествено, защото ние носим друга енергия и те ни не издържат. На мен ми казват, че ти като пружинка си на пета, какво правиш? Аз не знам какво е почивка. Това да легна след обяд, не знам, трябва да съм много зле. И виждам, че много хора ги дразни това, че аз съм активна ден, защото те са уморени, боли ги, не знам си какво. Пък аз, и като ми викат, Мичи, що не се почваш? Ама аз не искам да почвам в този живот. Аз искам да съм дейна, искам да действам, искам да работя, искам да пътувам, искам да спортувам, да се радвам на живота и искам да срещам такива хора. Слава Богу, ги срещам все повече и повече. Дори в Севлиево, където беше толкова трудно как да ви кажа, да променя мисленето, да им кажа защо трябва да го пия този прашец, като има пчелен. Защо викаха, за какво го пиеш, че си здрава? Викам, искам да съм здрава още повече. Искам да живея до 108 години. И те, разбирате ли, аз бях някаква такава, не знам, би така за доктора от книгите. Нали, в Севлиево сега, да, всички забили работят, аз пък искам храна и много неща. И виждам, че хората не искат. Нищо не искат. Има някои искат само спокойствие, други ми казват, остави ме на мира, не ме занимай с глупости. А пък аз искам 1001 неща. И установих, че това е критерия за здраве. Явно аз съм здрава. Макар, че съм имала заболявания, аз на 20 години бях с епилепсия и псориазис. И благодаря на доктор Господин с баховата терапия. Псориазиса точно за един месец. Точно за един месец го нямаше вече. Но благодарение на нова ера аз се научих да разпознавам болестите, да разпознавам здравето, бързо да излизам от негативните състояния на стрес, като някакси да чувам тялото си, да се усещам, да си влизам в моята си енергия и да се чувствам добре. Защото това е един път, който, да ви кажа, хората нямат здравознание. Никой ни не учи на това. Нито на родители ни учат, нито да сме щастливи, пък да обичаме себе си, това не знам. Не знам какво е това. Много хора не го разбират. Мислят, че това е егоизъм, ама не. И всъщност нова ера ме научи да разпознавам кое е добро и кое е лошо, кое е здраве и кое не е. Защото много хора си мислят, че са здрави, да, нищо няма симптоми, пък всъщност са много зле. И съм благодарна, че научих и децата си, защото те бяха много против в началото, всички бяха от дома контра. Ти с това прашец, омръзна ми, искам да чувам. Обаче в момента, в който отидоха да учат настрани, излязоха от къщи и тръгнаха с чантите ми, прашеци, бамбук, няма да ми сложиш. Сега учат другите деца да ги пият, знаят защо да го пият. И дъщеря ми вече ходи на лекар и ти обяснява, имахме уникален случай, не знам, време само да го кажа за 2 минути. Почна да й пада косата, защото е омръзна от прашеца и спря да го пи. И получи косопад тук от стрес в Търново, на физиковата нова годината и т.т. И сега ще я води баща и при лекар специалист, защото майка и не е специалист, нали, с душевно зашловоднение. Ама викам, чакай да направя един скенер преди това. И нали, гледаме скенера, имаше там някакви дефицити и тя отишла при някакъв специалист плевен и той е казал, то сигурно нали от щитовидната или от хормоните. Нали, тя му казва, докторе, тя мама ми прави биоскения, щитовидната ми добре, хормоните са ми добре. Това на 15 години.
много бях възхитена, разбирате ли, тогава разбрах колко усилия съм положила и как моят труд, моето копане даде резултати след 5 или 7 години. Трябва много търпение. И тя му казала, той казва силно дефицити на витамини и минерали, тя казала ми да липсваме цинки, калци и селен. Той казва ми купи си от аптеката. Да, и вика, тя ме дипломира, нали? И той казва ми купи си ги от аптеката. И тя викам, сега разбраш ли към, защо трябва да пиеш прашец? Защото викам в аптеката не знаеш какво има, пък тук викам има всичко. И викам просто прашец е по-лесно. И тя вика, това прашец, пак да не ми стигна. Та много бях впечатлена, защото разбирате ли, тук трябва търпение. Трябва човек да копае, да сее, да копае, да полива и след... При някой става много бързо. Но при някои, които са много постилеви орехи, трябва много време. Днеска ми се обади една жена от Норвегия, която преди 5 месеца взе продукти, сега решила да се регистрира. Защото пила и други, ама видяла, че не става. Та тук винаги става. Просто трябва търпение. Няма да ни стане. Няма. Просто прашеца и бамбука си работят, дори човек да не вярва. Вече много са тива, като видя някой как не вярва, колко и контра, колко и против и каже, дай тук да пия. И аз вече много се кива, защото разбирате, това е резултата от семенцата, които сме засяни. Просто няма начин да няма резултат, трябва само да вярвате. Това е. Благодаря ви. Ани е пила много прашец. Искам много. Чисто, че е пила много прашец. Мили приятели, това е обществото. Тук има хора, които наистина от няколко години работим на тези здравни теми, защото понякога пътуването към себе си, пътуването към здравето не е лесен процес. Много пъти човек се отказва, много пъти човек се отрича, хвърля, тества едно, второ, трето. Това е нормално, искам да ви кажа. Важно е да сте търсещи хора. Важно е да се търсите вашите неща. И когато си намерите вашите неща, тук ви става хубаво и ви става топло. Така ще си ги откриете. Това са... Аз ще завърша с моята така... Цяла вечер тук ви говорим. Да кажа пък и аз защо съм била тук в този проект, защо съм се включила. 2016 година сина ми беше с астма, с алергична основа от бебе. С хубавите ваксини, които имаме в България. И отчаяно търсих вече, защото до тук ми беше дошло да не мога да ходя на работа, да се занимавам с него, защото ясно ви е какво правят помпите. Тогава доктор Господинов бях опитала бахова терапия, шустрова терапия, изучих заради него какво ли не, билки, хомеопатия, всичко съм... Станах доктор в семейството си. И тогава доктор Господинов ми каза, Вени, тук идва един боров прашец, започни с него. Аз към доктора, само такова не сме пили към. Не ме занимавай сега. Направо му казах, не ме занимавай. До момента, в който аз не се вече тотално се изтощих, откриха ми Хашимото, заради всичките тези притеснения, заради всичките тези нерви. И аз викам, давай, ще почна аз. Никога не давам на детето си нещо, преди да съм го пробвала аз. Защото има майки, които казват, да, ще дам на детето. Никога нямам такъв принцип. Първо пия аз, ако аз оживея и аз съм добре, значи даваме на него. И така започнах плахо първо аз. За 2 седмици минах пишмана, триъгълника, без да се задъхвам. Едно такова ми стана весело. Някой ме гледа в парка и ми вика, много бързо вървиш, аз не мога да стигна. И викам, не знам, почнах да вървя много бързо. Не знам защо, какво направих. Почнах да върша няколко работи едновременно. Аз винаги съм работила на няколко неща, ама тогава наистина усетих, че имам много енергия. Викам, какво става тук, нали? Обаждам се на доктора, викам, докторе, кажи ми какво става, нали? Чувствам се добре. И той ми зададе един много хубав въпрос. Веня, какво е здравето? Кой ме беше питал тогава? Само болести слушам. Само за болести, знаех за диагнози. Тогава за първи път се замислих върху този въпрос. Какво всъщност е здравето? И тук здравето е това да ти е хубаво, да ти е спокойно. И когато ние сме нахранени, когато клетките не са нахранени, какви да бъдем? Спокойни сме. Що хората са агресивни, що са нервни? Те са гладни, бе, хора. Гладни сме за качествен живот, за хубав живот.
И после се престраших да дам на сина ми. За 6 месеца аз видях моя син да може да диша спокойно. За 6 месеца. Бавно и постепенно разредихме пристъпите. Доктор Господинов ме водеше ръка за ръка, през седмица се чувахме. Не случайно. Защото за да се върнете от едно болестно състояние в пътя на здравето, ви трябва някой, който да ви преведе. Някой, който знае пътя оттам. А тук има много хора, които вече са минавали по много пътеки. Та до ден днешен, вече почти на 17. За Хашимото, що ме питате? Автоимунно заболяване. Елтироксин. Еми не съм пила елтироксин. Никога. Надявам се никога да не пия. Има си особености самото състояние. И искам тази вечер да се тръгнете с две много хубави думички. Едното е профилактика, а другото е болестно състояние, а не диагноза. Моля ви. В източния свят няма болести. Има болестни състояния. И това, за което ние говорим, е човек да се върне в по-нормално, спокойно състояние, а не в болестното състояние. И затова го правим всичко това. Благодаря ви. Имате ли въпроси? Някой нещо да се престраши, да пита? Наталия вече го говори. Това е Милен, мой приятел. Само ще ви кажа, че 30 години съм се мъчил. За 3 месеца. Общо взето за 3 месеца с много малки дози. Мога да се каже, сега аз обичам да съм честен. 80% съм се решил проблем. И най-интересното като наблюдение, че аз примерно вече от 7 години, 6-7 години пия прашец, но наблюдавам, че когато основно живея в Търново. И когато съм в Търново, пролетно време нямам проблем с никакви течови от някакви места. Да. Но когато отида, примерно, даже ходим на Огняно на събития на прашеца, там е друга България, друг въздух, друго място. Там за 2 дена имах някакви симптоми се появиха, но за така малко увеличих дозите, на втория ден нещата се спомнят. Просто човек трябва да се наблюдава, нали? Това също е част от това цялото нещо. Човек да слуша тялото си и да знае в някаква ситуация какво да направи. Защото аз видях, че ако вляза в последна трева суха, това беше смърт. От всяка тика. Като влязох в така трева, отеко така леко, по 3 дозата и на другия ден нямаше нищо. Аз мога ли да взема? Даже и по-бавно говориш. Няма ток. Ето, аз мога ли да взема думата? Здравейте, казвам се Таня. Аз също съм от няколко години в проекта. По повод този невярващ, това, който зададе този въпрос за зависимостта, аз ще ви задам следния въпрос. Предполагам, всеки от вас знае, че ние дишаме въздух, нали така? Кислорода ни е необходим. Колко от тук всички нас има моменти, когато забравя да диша и към момента той има частично дишане? Някой от вас умира ли? Не, нали? Но се сеща понякога, че е важно да поеме въздух. Тоест, тази храна, която ни е дадена от китайски народ, за което съм много благодарна, е всъщност енергия, която ни е предоставена от природата. Ние няма как да станем зависими от нещо, което е храна. Тоест, ще има моменти, когато поемаме по-малко, моменти, когато поемаме повече, но така или иначе това не е зависимост. Това е просто продължаване на живота. Тоест, ако вие може да живеете без въздуха, т.е. ние може да живеем без въздух 5 минути. Храната също не е необходима, така че всеки от нас избира, нали, колко и как ще го вземе. Аз на моменти, когато съм се правила експеримент, спирам го. Точно поради тази причина, която каза Милен. Защо да бъдем зависими? И аз казвам, толкова много неща имаме в България. Да, но това е нещо, което е дадено на света като момент да направим прехода от нещо, което ние ще открием в България,
тези хора са ми дали толкова много и тази природа, за което много я благодаря, за да се върнем природата, за да запазим българския ген, хора. Така че не се съмнявайте, а тествайте. Съмнявайте се, но в доза. Не много. Благодаря ви. Да попитам, говорим за физически болестни състояния, за психическите болестни състояния. Наталия, доктор. Всъщност, аз имам една книжка, немска, и там заглавието е психически състояния, които се дължат на дефицит. Тоест, ние все едно почваме да се държим странно, когато на тялото му липсват определени, да го кажем, вещества. Примерно едно от нещата, които е известно, че така витамин С, когато е в недостатъчни дози, човек е много по-стресиран. Примерно магнезия, когато му липсва, той също е доста напрегнат. А чисто психически, ако човек е в нормална среда, той много бързо се възстановява. Аз в моята практика, да кажем също пациенти с шизофрения, все пак това са такива сериозни диагнози. И там дори няма ниво в пришеството. Ние имаме нужда да променим цялостното си отношение какво е болест, какво представляват болестите, как се развиват и малко сме излезли от естественото състояние, примерно от това, че считаме, че болестите са просто някакви съществуващи неща. Това са измислици. В нашите учебници там се пише, примерно, причини за болестта. При повечето болести има, да кажем, пише, причините са идиопатични. Това е медицински израз, ако сте в болница, лекар ти казва идиопатични причини. На български език това означава халхабер се нямаме за вина, шизофрения се. Виждаш ли? Китайците казват, че няма шизофрения, няма такива психични болести, има неправилен начин на живота. Така че смятам, че западният свят много насериозно се е взел и ние, поне сме част от западния свят, ние се взехме също насериозно и решихме, че можем да нарушаваме много грубо природните закони и да бъдем добре. От народ, който е бил номер едно по долголетие и като здраве, аз в моята практика познавам хора 90 годишни, които никога, те казаха, ти си първият лекар, който вижда в живота си. Смятайте, съвсем прави здраве няма. И от един такъв народ ние станахме в момента шампиони по всички болести. Ама станахме много умни. Мисля, много ние решихме, че природата вече може да си правим каквото си искаме. Така че казват, тествайте. В Китай има такава програма доктор на себе си. Те лекуват абсолютно всички състояния. Всички съществуващи диагнози са ги отделени 27 групи и с Бог прошеци бамбук. Те ги лекуват. Ние в София направихме в нашия кабинет демо-версия на тази програма за здраве. Също доброволци, над 100 доброволци имаше, които пиеха просто по една упаковка прашец, по една упаковка бамбук в рамките на една година. Имаш хора, дойдоха с такива епикризи. И след една година 90% от тях казаха, ние просто не можем да познаем живота си. Имаш хора с миоми, изчезнаха, ще нормални изследвания. Нали? Ние просто наблюдавахме. Вижте, един от принципите е, че няма нелечими болести, има нелечими хора. Има хора, които са някак си обичат болести. Сега пък ще са здрави, ще обръщат внимание. А психичните болести, аз исках да стана психиатър. Това ми беше мечта, обаче в момента, в който минах курса по психиатрия, ме разубедиха. И защо? Нали, имахме на една наша лекция, нали, доцента искаш да ни представи случай, нали, психиатричен случай. Младеж, който се на моята възраст, аз стоя на втория ред, той стои там на един ред и му задават някакви въпроси и той отговаря нормално. И доцента се ядоси и казва,
Ами, ако се правиш на нормален? Аз си към Лели, значи аз ако съм седнал там, ще му обявят. Всичко това са всички болести, са вариант на нашата нарушена връзка с природата. Всички психичните болести. Но пак така има хора, които много, ако са в неподходяща среда, нали, все пак близките казват, не, ти трябва да се оперуваш. Ти трябва да си пиеш лекарствата. Не, отиди там на психиатър, как, нали, ще се... Така че това е личен избор. Нали, това, което предлагаме, е човек да се присъедини като доброволец. Ние сме доброволно общество, това не е национално движение. В Китай се от държавата. Ние тук сме едни такива чешити, нали, говорим такива малко по неща. Но идеята е човек да бъде част от една общност, ако му харесва, ако се чувства тук сред свои хора. Нали. Ние не искаме човек да е в конфликт със себе си. И фокуса ни е не толкова лекуване на болест, защото за мен като лекар е скучно, това с болестите е скучно, да ви кажа. По-ценно е действително да има здрави хора, това е естествено състояние. Децата трябва да им покажем, че могат да живеят. Просто време издържахте. Добре, това е, може би да пуска Наталия да каже нещо. Себе си на първо място. Мислете всеки ден как изразявате любовта към себе си. Въведете ред в храненето си, движението си, приема на вода, отношенията си с хората, съня и почивката. Ще видите колко лесно се случва това въпросно прословото здраве. Защото в основата на всичко е ето тук да ни е спокойно. А ни е спокойно само тогава, когато е ясно, когато има ред. Ако ние въведем ред в себе си, ще бъдем добрия пример за другите. И така ще бъдем и по-близо до самата майка природа, защото сложните неща, като науката, на кого му трябва, освен на учени? Ние не ги разбираме. На нас не трябва нещо простичко, за да бъде приложимо и за да ни бъде хубаво и да не ни губи времето. Така че това е от мен. Благодаря.